Улички водят към Староместния площад, на където са насочени и ние след мъничко. Видяхте, тук само направо се движихме с трамвая, така че който от вас има сили и желание, може да се прибере по съм. Това е къщата на черната Мадона. Чувам. Тоня края една излиза. Още 10 минути има. Аз се забравих часовника и... Виж... Ей го часовника там. Ага, виж къде има наденичка. Ты уж там дальше, да,
кривица. Еги там през дупки. Да, аз ги снимам един след друг, като се закрокат. И това ли беше цялата работа? Всичко ли снимаха? Е, снимаха, бе. Не се вижда. Ведето е новата.
Паметника на чумата. Е тук. Това тук всичко е строено от Мария Терезия. За Иерусалим. Cosa entriamo per qui? Ora qui? No. Пипо шумровки.